те пускам. Чичо Митко. Чакай да видя сега да те откача внимателно. Стой, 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 стой. Имам клещички даже. Стой, стой, стой. Къде са те? Оп, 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 оп. Сега ще те освобода. Сега ще те освобода да си живееш. Красива си. Красива си, душица. Красива си. Ето, внимателно сега. Оп, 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 оп. На две кукички си се фанала. Айде, готово. Ето. Опаля. Опаля. Опаля, душичка. Айде. Оп. Готово.